Мъжкият отбор на Дунав започна участието си в първенството на група по най-добрия начин. Русенските баскетболисти победиха като домакини отбора на Шумен с 76-43. Мачът се игра пред 300 зрители, които станаха свидетели на интересен забой, преминал под превъзходството на тима, воден от Николай Господинов. За победителите най-добър бе Лъчезар Радев, който записа дабл-дабл от 16 точки 16 борби. Николай Николов показа всестранните си умения и записа 13 точки 9 борби, 7 асистенции и 5 откраднати топки. Също с 13 точки завърши Денис Титов, а капитанът Андриан Атанасов добави 11. Следващият двубой на Дунав е гостуване на Вида Баскет на 26 октомври.